Самотни и напуснати преди много години, къщите в село Дядовци все още показват следи от живот. Тишината там някак си крещи, че всичко е било друго преди. Изкачвайки се в селото, те връхлита особено чувство на необикновено място. Място, което иска да ти разкаже историята си, но изведнъж е останало без глас. Без хората си. Духът и останките от нечий бит и култура те завладяват и искат да ги разглеждаш. Пленен от тишината и спокойствието, човек някак си се чувства потръпнал там, даже и през красивия и слънчев ден. Мястото е призрачно, но завладяващо по-своему.